Хайде с мен на маникюр. Взимам автобус 152, който ще ме заведе до центъра, защото там се намира салонът, в който ходя. Показвам ви малко краковски къщички, краковски улици, за да придобиете представа. А това отляво е крепостта Барбакон, за нея съм ви разказвала и в други видеа. За да спре автобуса, трябва да натиснете ето този бутон, за да знае шофьора, че искате да слизате. Слизам на спирка Стари Клепаш и поемам към парка Поланти. Това е паркът, който обикаля из целия стар град, има много алеи, пейки, зелено е и подходящо за разходка и пикник. Нещо като Борисовата градина в София, само че без наркоманите. Тук ви показвам още малко китки, които краковските баби не берат да си сед в тяхните градини, за разлика от българските баби. Можете ли да повярвате? Това е красивият и просторен площад Щепански, който обикновено събира много туристи, но днес май ще вали и няма никой. А ние отиваме ето там. Докато дъжда не е запраскал, минавам бързо през тунелчето, отварям вратата и се качвам на последния етаж. Казаха ми, че трябва да изчакам около 5 минути и ме настаниха на това удобно диванче, за да си избера какъв цвят искам. Те, разбира се, са повече от фалшивите обещания на политик преди избори и задачата никак не е лесна. Червено ли да е, жълто ли да е, топъл цвят ли да е, да не е ли, лято идва все пак. Вие ми кажете в коментари кой цвят бихте си избрали. Започваме с голямото пилене и лакиране и след час и половина съм готова да ви покажа крайния резултат. Тарам! Избрах този цвят, защото е свеж и приятен. Кажете в коментарите на вас как ви се струва. Чао!